Здравейте! Днес ще ви представим новото Peugeot 308. Един изключително популярен автомобил. От предишното поколение бяха продадени над 1 300 000 броя. Той беше избран за автомобил на годината в Европа. Новото Peugeot 308 също започва да печели престижни награди, като автомобил на годината в Германия, като автомобил с най-добър дизайн в Европа. И наистина има вече много оценки за това, че новото Peugeot 308 е още една стъпка напред в поставянето на компанията в една нова, по-престижна позиция. Новото Peugeot 308 е автомобил в средния клас, класически хетчбек, който се отличава с наистина изключително добър дизайн, с новите черти на Peugeot, с пикселизирана решетка, с LED светлини, които в високото ниво на оборудване GT и GT Pack са матрични LED светлини, с една наистина добра динамична спортна линия. Автомобилът е по-дълъг с 11 см от предходното поколение, но е по-нисък с 2 см в сравнение с предходната генерация. Новият модел наистина притежава динамичните характеристики на последното поколение продукти на Peugeot, но има и някои напълно нови елементи, като например емблемата, която се променя при бранда и която в случая с 308-цата е поставена централно на радиаторната решетка и зад нея са скрити някои от радарните системи, които пък помагат на добрия круиз контрол. Друга важна характеристика е тази, че фаровете наистина са добре оформени, дават принадлежността към цялото семейство Peugeot, но пак има отделни детайли, които отличават различните нива на оборудване. Като по-високите нива на оборудване, примерно задните светлини са под известен ъгъл спрямо подредбата на LED елементите при по-базовите версии. Много силно впечатление прави дизайна на джантите и връзката, която има между колелата и странично разположените емблеми, които дават една принадлежност на 308-цата към спортните купета, спортните автомобили. Цялата линия на 308-цата е така изградена, че да дава това усещане за един спортен дух, за едно спортно преживяване с този автомобил. Със сигурност една от силните страни на новия модел е възможността да бъде избран с различни двигатели с различен тип задвижване в различно ниво на оборудване. Автомобилът се предлага както в дизелова версия, в варианти с задвижване с бензинов двигател и в два плъгин хибридни варианта. Ние имаме на разположение за теста версията с бензиновия двигател 1,2 литра, 3 цилиндъра с 130 конски сили и забележителната 8-степенна автоматична скорост на кутия на компанията. Колата се предлага и в вариант с 110 конски сили, пак с бензиновия двигател 1,2 литра. Дизеловите варианти се предлагат с 1,5 литров, 4 цилиндров двигател, който се комбинира с 6-степенна механична скорост на кутия или с 8-степенната автоматична трансмисия. Плъгин хибридните варианти предизвикват наистина световен интерес. Те са с 180 и 225 конски сили, като електрическият двигател и в двата варианта, и в двете версии е 80 кВт, батерията е 12,4 кВт-часа, а разликата в мощността идва от разликата в използването на бензиновия двигател, който в първия вариант е 150 конски сили, в втория вариант е 180 конски сили. Много динамични, много интересни са плъгин хибридите. За съжаление, предвид настоящата ситуация в света, доставката им е още по-сложна, дори в сравнение с тази на така наречените стандартни или по-познати версии, които имаме на пазара. И двата типа плъгин хибридни версии изминават само на ток около 60
километра зарежданията. Разбира се, могат да станат както на Wallbox, така на бързозарядна станция, така и от стандартната мрежа. Изборът на двигатели като цяло е направен, разбира се, с оглед на ниските нива на вредни емисии и на добрата икономичност, която е задължителна за автомобил в този клас. Пътното поведение е изключително приятно. Малкият вулан в кокпита на новата 308-ца дава едно особено картинг усещане при управлението на автомобила. Стабилността на шасито е забележително добра, както и контрола и управлението на колата. Усещането е за едно приятно, леко придвижване и много точно разсочване на автомобила. Стабилността на карусерията от друга страна е достатъчно добра, няма онази мекота, която някога отличаваше френските автомобили от останалите. Онова, което имам по-скоро като негативно впечатление от движението на автомобила, е по-високото ниво на шума. Затова е препоръчително при избора на модела да бъдат взети специалните ламинирани стъкла, които допълнително намаляват нивата на шума. Като цяло може да се каже, че новото поколение 308 ще търси успех и надграждане на постиженията на предходните две генерации на модела с прекрасния си дизайн, външен дизайн, за който стана дума, и с високо ниво на оборудване и високи технологии, които се използват в новата инфотеймент система, новия начин на управление на процесите, на функциите, които има в нея. Разбира се, и новите технологии, които, да речем, дават информация за намирането на автомобила не просто в лентата на движение, а за позиционирането му в средата на лентата за движение. На съвсем друго ниво е системата за круиз контрол. Много по-добра е картината от 180 градусовата камера тогава, която се включи задна, за да може да се изтегли автомобил от някакво парко място. Всички тези елементи наистина дават едно друго ниво на колата при представянето и в момента. Иначе много силно впечатление прави, разбира се, 3D iCockpit-а, който се намира зад вулана. За съжаление, камерата не може да покаже дълбочината на изображението и наслагването на информацията една за друга, която е изключително приятна и много силно впечатляваща. Друг важен елемент е този, че самите менюта могат да се управляват и да се позиционират според желанията на човека, който се намира зад вулана. Има два панела, единият с диагонал 10 инча, върху който се управляват основните процеси, свързаността, може да се изобрази картината от навигацията. В същото време в долния панел, който е поставен под известен ъгъл, може да се поставят желаните преки връзки за получаване на информация, примерно климатичния контрол или избор на различни станции от радиото, телефон и всичко останало. Така че това са важни неща за един модерен автомобил, особено в този клас. А под самите много добре лакирани черно оцветени панели се намират и класически бутони, от които също пряко може да бъдат избрани определени функции. Вулана е типичен за Peugeot, малък, с също доста бутони, от които могат да бъдат намерени дадени менюта и да бъде управлявана някои от функциите в автомобила. Самия панел, централния панел също прави силно впечатление с елегантен превключател, включване на автоматичните режими на работа, на предавателната кутия. Материалите също бих казал, че са от едно доста високо, добро ниво. Може би дори на вид да не изглежда толкова меки, пластични и приятни. В крайна сметка при докосване, речем зоната около жабката и мястото на пътника до шофьора, дават усещане за качество при допир. На задната седалка има, според информацията от Peugeot, повече пространство, което е съвършено вярно, заради увеличеното междуосие и дължината на автомобила
има 3 см повече място за колената на пътниците на задните седалки, но това, което ми направи негативно впечатление, е свързано по-скоро с оформлението на стъклата на задните седалки, защото има едно слизане доста сериозно на тавана. Естествено, всичко това е свързано и със сигурността и високо вдигане на основата на вратата на задното стъкло, което при така позиционирането и сядането на възрастен човек на това място създава малко клаустрофобично усещане. Но все пак това е семейен автомобил и в 90% от случаите това са места за деца, които пък да седнат на детско столче. Изобщо има умисъл и трябва винаги да се търси някакъв компромис с великолепния външен дизайн, който има автомобила. 308 наистина остава един класически хетчбек с много ниши, с много места, в които да поставяте различни предмети, с възможности жабката, подлакътник да се отвори наполовина. Друг интересен елемент в обзавеждането на автомобила е наличието на висококачествена уредба, звукова уредба, фокал. Друг интересен елемент е този, че макар че автомобил остава компактен, макар и наистина впечатляващ с дизайна, със своите рамене и излъчване, шофьорската седалка, например, е с електрически настройки, което е един плюс и също дава принадлежност към по-високия клас автомобили. Възможностите за индивидуализация са налице, които също се съчетават и с модерното амбиентно осветление. Когато казваме, че новото поколение 308 е автомобил от една нова епоха, от една нова ера, разбира се, пряката връзка с факта, че той се предлага както с бензинов двигател, така и с дизелов двигател, така и в две хибридни версии, плъгин хибридни версии, за които стана дума по време на самото представяне на колата. Факт е също така, че това разнообразие на предлагани задвижвания дава възможност и за много голяма разлика в ценовото предлагане. Базата започва някъде около 40 700 лева и практически цената се удвоява до най-силния плъгин хибрид, за който говорихме при представянето на пътното поведение на колата. И когато говорим за цените на този автомобил, трябва непременно да споменем факта, че има съвсем не незначителна разлика между двата плъгина. Един е с 180 конски сили, другия е с 225 конски сили. А в самата динамичност на автомобилите няма чак толкова голяма дистанция. Един е ускорява от 0 до 100 за 7,5, другия за 7,6. Просто разликата в ценовото предлагане е много по-голяма от тази дистанция, която човек трудно може да усети зад вулана. Благодаря ви за вниманието. Ще бъдем отново заедно с други нови продукти на нашия пазар. Не забравяйте да се абонирате за канала ни в YouTube. Довиждане!